Родителството може да бъде изключително удовлетворяващо, но също и предизвикателно, което често води до изтощение и стрес. Ето няколко съвета. Parenting can be extremely fulfilling, but also challenging, often leading to exhaustion and stress. Here are some tips. Много родители отдават цялото си време, за да се грижат за децата. Това е важно, но не забравяйте себе си. Например, докато детето спи, опитайте с йога упражнения, четене на книга или друго хоби, което ви дават радост и възстановява енергията. Many parents devote all their time to taking care of their children. This is important, but do not forget yourself. For example, while the child sleeps, try yoga exercises, read a book, or do another hobby that gives you joy and restores energy. Не се колебайте да потърсите подкрепа от вашия партньор, родители или приятели. Помолете ги да гледат децата за 1 час, за да можете да си починете. Дори кратки периоди на почивка могат да направят големи чудеса. Don't hesitate to seek support from your partner, family, or friends. Ask them to watch your children for an hour so you can take a break. Even short periods of me time can make a big difference. Грижата за себе си може да бъде нещо просто, като да се насладите на чаша кафе сами, да слушате успокояваща музика, докато готвите, или да отидете на разходка след вечеря. Тези малки моменти могат значително да подобрят вашето благосъстояние. Self-care can be as simple as enjoying a cup of coffee alone, listening to calming music while cooking, or going for a walk after dinner. These small moments can significantly boost your well-being. Отделянето на време за себе си не е лукс, а необходимост за родителите. Като приоритизирате собственото си здраве и благополучие, вие не само се чувствате по-добре, но и ставате по-добър и потърпелив родител. Включването на малки моменти на релаксация в деня ви ще окаже огромна разлика в цялостното ви качество на живот. Когато се грижите за себе си, вие сте по-добре подготвени да се грижите за онези, които са най-важни – децата. Taking time for self-care is not a luxury but necessity for parents. By prioritizing your own health and well-being, you not only feel better but also become a better and more patient parent. Incorporating small moments of relaxation into your day can make a huge difference in your overall quality of life. When you care for yourself, you're better equipped to care for those who matter most, your children.